know you can be a believer in Jesus and still not have peace in your mind. Знаете ли, че може да сте вярващи в Исус и все... Знаете, че може да сте вярващи в Исус, без да имате мир в ума си. It's possible to believe in God and still not feel that you are filled with God. Възможно е да вярвате в Господа и да чувствате все едно не сте се изпълнили с Неговия свят дух. In the Bible there is a story about one woman who experienced exactly this. В Библията има история за една жена, която е учувствала същото нещо. Jesus and the disciples were walking very far. Учениците и Исус са вървели много напред. They came to a well. They take up water from the well. Дошли са при една река и от тази река са извадили вода. And there Jesus met a woman. И точно там Исус видя една жена.